Вървете след мене и аз ще ви направя отци на човеците. Възлюбени от Господа, брати и сестри християни, Господ Исус Христос обходи галилейските земи и събра свои последователи, за да може те от своя страна да се разпръснат надлъж и нашир и да разпространят Словото. И ако се замислим малко, ще кажем, защо Господ Исус Христос не избра мъдреците и философите на това време. Защото, може би, чрез мъдреците и философите и учените на това време Евангелието му щеше да бъде по-бързо разпространено. А той избра бедните и простовати рибари. Това е така, брати и сестри, защото Бог, нашия Господ Исус Христос, не гледа на професия, ум и достоинство на човека. Той гледа на сърцето и на душата на човека. Той е сметнал, че независимо, че тези рибари нямат съответния опит в работа с хора, защото знаем, че рибарството по принцип е усамотена дейност, но той, след като им обещава Дух Свети и знаеше, че Дух Свети ще ги обдари, знаем на Петдесетница, Дух Свети ги обдари и тези апостоли наистина станаха разпространители, и то разпространители вдъхновени със силата Божия по цял свят на Словото Божие. Защо Исус Христос също така не се обърна към власт имащите на света тогава, на тогавашното време? Тогава ще му бъде по-лесно. Нямаше да бъде охулен, заловен, измъчван. Както в много случаи съвременните философии се влияят от статуквото, от това кой е на власт, и по този начин се прикрепват към власт имащите, за да може да си прокарват учението било, философията било, написаната книга и така нататък. Исус Христос избра бедният и болен народ. Той беше сред народа. Той показа, че за него всички на този свят са равни. Разбира се, той имаше приятели и сред богати и знатни хора, като Йосиф и Никодим и много други. Но нашият Господ Исус Христос не подминаваше с милостивото си око нито един страдащ човек. И именно заради това около него са се струпвали толкова много хора. И ако четеме Библията, брати и сестри, ще видим, че тя е записана в съвършен дух. Как едни простовати и науки рибари могат да запишат това Слово Божие. Това е единствено и само защото Бог вдъхнови тези хора. Какво да пишат, как да пишат и по какъв начин да пишат. Библията не е записана, не е написана от философи и мъдри хора и учени. Тя е написана от простоватите рибари, които дори в много случаи са имали образование. Но Дух Свети, както казахме, така ги озари, че те написаха книга, която до ден днешен е най-актуалната книга на света. Имаш, нямаш някоя философия в библиотеката, така, може да се лишиш от тази философия. Но от Библията никой човек не се е лишил. Всеки се стреми да има тази книга на книгите в своята библиотека. Това говори, брати и сестри, за намесата на Светия Дух върху рибарите и всички, които са писали Светата Библия. И заради това ние вярваме, защото тази книга е боговдъхновена. Тази книга е боговдъхновена и ние заради това вярваме в писанията и се стремим да ги изпълняваме. По същия начин и днес празнуваните светии, всички светии,
които ние празнуваме, които българските светии са били вдъхновени, за да извършат своите подвизи. Защото в днешния ден Светата Църква е отредила да празнуваме паметта на всички български светии, а те не са малко. И свети Йоан Рилски, и света Злата Мъглинска, света Петка, българска, Търновска. Много са българските светци, брати и сестри, които са възсияли на Божествения небосклон и които до ден днешен не оставят България и те никога няма да изоставят. Ние се уповаваме на тях, на българските светци, да бъдат ходатели пред Бога и да се молят за всички нас в тези трудни дни. Амин. Честит празник!